Се размотаваме по-добре, отколкото нищо. Но защо се разминаваме напред-назад? Между тях се е празно. О, аз китам се, мисля те. Как се забравя слънце през октомври, нали ти казах, мисля те. Хубави неща, които обичаш. Често си спомням времето, в което пътувахме. Но твърде бързо стигнахме много далеч от това, което искахме. Аз мисля те. Търся смисъл. Търся. Не знам защо, но мисля те. Как се забравя слънце през октомври, нали ти казах, мисля те. Как се забравя слънце през октомври, нали